Здравей! Аз съм Коди Бобъра, твоят помощник и приятел в света на програмирането. И ако в момента се чудиш откъде да започнеш и вече се чувстваш малко объркан, спокойно. Напълно нормално е. Всеки млад програмист, дори най-добрите, са били точно на твоето място. Искам да ти кажа нещо важно. Програмирането е подобно на строеж на къща или бенд. Тухла по тухла и клонче по клонче. Програмирането е поредица от команди, които компютъра изпълнява така, както сме ги написали. Затова съм тук, за да ти покажа пътя и да ти помагам, докато създаваш своите първи проекти. Първо ще изберем ясна цел. Какво искаш да направиш? Да направиш собствен уебсайт. Или собствена игра. Да направиш анимации или да автоматизираш досадни задачи. Или може би по-малко от всичко изброено по-горе. Избери своята цел, така пътят става много по-лесен. После ще подготвим твоят пясъчник. Ще подготвим специално место, където ще играем и ще учим, както пясъчника на детската площадка. Там ще се ти показвам новите умения, ще си играеш с тях и ще ги прилагаш в различни проекти и задания. А кой език да изберем? Ако искаш да правим игри, автоматизации или да работим с данни, ще почнем с Python. Ако искаш да строим сайтове и анимирани страници, ще вземем JavaScript. Може и с Java или C++ да опиташ, ако имаш желание, ще ти покажа как да го направиш. Но нека да почнем с Python, предлагам в началото, а после ще решиш с какво искаш да продължиш. Ще ти покажа и основните тухлички или блокчета, от които се строи кодът. Променливи. Това са малки кутийки, в които слагаме информацията. Условия или как компютъра взима решения. Цикли, когато искаме нещо да се повтаря, като в танц една и съща стъпка няколко пъти. Функции, това пък са готови малки програмки, които използваме многократно. Също така и много данни събрани заедно, които се наричат масиви или обекти. Тези блокчета са като лего. Щом ги разбереш, можеш да сглобяваш всичко, което си представиш. И тогава започва истинската забава. Ще строим малки и по-големи проекти и игри. Познай числото, например. Поръчай пица, напиши книга-игра, направи калкулатор, направи китайски зодиак, да играем на бесеница и много други проекти. Не е важно те да са перфектни, важното е да ги завършиш. Всеки проект е стъпка напред. Не се тревожи, ще вървим заедно. Най-важното е да не се отказваш. В началото е по-трудно, но колкото повече напредваш, става все по-интересно. Но между нас казано, най-важното в програмирането е търпението и мисленето. Ще срещнеш трудности. Понякога ще се ядосваш. Това е супер! Това означава, че мозъкът ти работи и учи. И помни, аз, Коди Бобъра, ще съм с теб през цялото време. Ще ти подавам ръка, ще ти показвам примери, ще ти давам идеи и няма да позволя да се загубиш по пътя. Ако работим редовно, дори по 1 час на ден, много скоро ще построиш първите си истински проекти. И когато това стане, ще можеш спокойно да кажеш: да, аз наистина мога да програмирам. Готов ли си? Хайде да започнем нашето бобърско приключение заедно.